Това е първи епизод на Истина предизвикателство. Аз съм Денис. Аз съм Калян. И що предизвикателство е на Денис и трябва поне тук и там по определен път да мина по оградата, без да стъпвам долу на земята, само по една линия. Да мина през дървото, дето е обрасло от всякъде и да скоча оттам за минута и половина. Да видим дали ще успеем. Опа! Там тук ще взе. Не, е така. Хатам ги. Мисъл, къса с всичко. Ограда, къса рубката, къса вени, тениски и всичко. Опа! Сега тук е трудно така. Добре. Добре. Обаче, не. Не. Стига бе! Бахти! Добре. Тук не съм минал този път. Сериозно. Айде сега и подгадват. Където ще получим апандасит. Така. Отивай от другата страна. Майко, там ти не ми събре. Може да се загигееш на ръце. Аха, ти нормален си. Сега ще мина през тази градинка без да докосна, без да щупя нито едно цвете. Предупреждение. При едно очупено цвете е забранено вече да се влиза за деца. Внимавай, внимавай. О, добре, че няма никой. Дай по-бързо. Добре. О, добре, браво, браво, супер. Безупречно, безупречно. Бих ли целунал непознато момиче? Ей така просто. Не! Продължаваме с категория истина. Втори е просто от Калян Максимов и той е бигълдевър приятел. Ако те изнервим, бих казал да. Абе, ай. Майко! Къде си? Нали уж кой да пикаеш наблизо? Добре, както де. Окей, това беше всичко за нас. Очаквайте следващия клип да е по-добър и по-интересен. Ще бъде скоро. И като коментар поставете следващата истина и Здрасти. Истина и предизвикателство за нас двамата. Който спечели, ще даде малка награда на победите. Стига се, че сме мъжки любърфилкачи. Ще ви поставим като коментар победителя и следващия път ще го обявим. Началото на следващия ни клип, моля, ако правиш нещо, просто ще убия. И също така, наградата ще видите на края на клипа. Дребна, но все пак се заслужава. Че на екран няма да се спре. Добре, че го намерих това. Айде!